уважаеми ректори, декани, колегиници и колеги, дами и господа. Сречен празник! Дозволите да ставим на български, на сръбски превод. Радвам се, че мога да ви приветствам на вашия красив и емоционален празник, 52 годишнината от създаването на университета в Ниша. Че имаме възможността заедно с вас да преживеем радостта и гордостта ви, че сте част от една институция, която на 15 юни 1965 г. поставя началото на нов период в развитието не само на висшето образование, но и на самия град Ниша. Днес университетът в Ниша е не само един от водещите университети във вашата страна. Той е един от най-крупните интелектуални, духовни, културни и научно-изследователски центрове. Скъпи колеги и студенти, благодарение на всички вас, вашият университет ежедневно постига нови успехи във всички сфери на обществения живот и вие с основание можете да се гордеете с това. Чест е за мен и за Великотърновския университет Свети Кирил и Методий, че можем да си сътрудничим с вас. Уважаеми професор Антич, скъпи приятели, мисля, че едва ли може да се обясни по-силно и по-точно, че общуването между нашите университети не е просто един договор, а е отваряне, опознаване и разбиране на другия, приятелство и подпомагане. Смятам, че това е главната цел, към която трябва да се стремим и да работим за благото на нашите университети. Уважаеми колеги и приятели, искам да приближа благослова на цялата академична общност, на всички университети и ректори, които уважиха вашия празник, с моите най-искрени пожелания за здраве, нови професионални и лични успехи. Надявам се искрено да ни събират по-често празниците и съвместните научни форуми и прояви. Нашите преподаватели и студенти да продължават все така успешно да обменят опит, който да ги води напред и нагоре. Честит празник на новия и новия лето!
университет е символ на образователен ценз с високи изисквания, както и авторитетна, високо оценена европейска академична представителство. На всички преподаватели и служители пожелавам здраве и силен дух за високи постижения в развитието на образователната и научно-изследователна дейност, както и мотивация да вървите напред и да се развивате непрекъснато. На студентите ви пожелавам отлична професионална реализация. Честит празник! Професор доктор инженер Любен Тотев, председател на съвета на ректорите на висши училища в Република България и ректор на Минно-геоложки университет. Хвала Пахли! Yeah.
saveta profesor dr. Vuča Trajković, koja je za to moment izlazi. Savet univerziteta na sednici održanoj 31. maja 2017. godine doneo je odluku da se dodele sledeća priznanja za istaknuti doprinos razvoju univerziteta u Nišu i to: zlatni znak univerziteta u Nišu doktoru Jovanu Stefanoviću, redovnom profesoru Tehnološkog fakulteta u Leskovcu. Molim profesora Stefanovića da priđe i primi priznanje. Srebrni znak univerziteta u Nišu, the silver medallion of the University of Niš, are awarded to doktoru Zoranu Nikoliću, redovnom profesoru, savjetniku rektora univerziteta u Nišu. Molim profesora Nikolića da srebrni znak univerziteta u Nišu dodeljuje se i doktoru Miroslavu Ćiriću, redovnom profesoru Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Nišu. Srebrni znak univerziteta u Nišu takođe i do ruke i doktoru Ivanu Nikoliću, redovnom profesoru Medicinskog fakulteta Univerziteta u Nišu. Naš naredni laureat srebrnog znaka Univerziteta u Nišu je dr. Milovan Bratić, redovni profesor, dekan Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja Univerziteta u Nišu. I peto priznanje, srebrni znak Univerziteta u Nišu, ide magistru Dragoslavu Đokiću, generalnom sekretaru Univerziteta u Nišu.
Uvaženi gospodine rektore, predsedniče Saveta, visoko cenjene dame i gospodine. Stari Latini su govorili, zahvalnost je jedna vrlina, ne samo najvažnija, već i majka svih ostalih vrlina. Imajući to u vidu, meni je pripala privilegija i izuzetna čast da se u ime uvaženih i veoma skromnih dobitnika ovih visokih priznanja zahvalim najpre gospodinu rektoru na predlogu, kao i članovima Saveta univerziteta koji su taj predlog podržali. Za nas je ovo visoko priznanje bilo sa zlatnom i srebrnim znakom univerziteta izraz prepoznavanja velike ljubavi prema onome što radimo, kao izraz poštovanja i uvažavanja. Imajući ovo u vidu, podstaknuti ovom nagravom, a i da je nismo dobili, svakako sam uveren da ćemo nastaviti da svojim daljim radom učinimo da ovaj naš univerzitet bude još bolji, još lepši i da i na taj način opravdamo poverenje koje nam je ukazano. Još jednom, svih dobitnika javnosti.